Спокойно! Айде сега! Дрибал! Дрибал! Мисли! Мисли! Мек пас, браво! Айде паска! Айде били! Добре! Айде, но едно, не е това правилно, едко си като този това правилно. Айде! Викторе! Викторе! Не това, бе! А, Иляле! Иляле, двама паста сега и ти, бе! Иляле! Айде сега бързо! Окей, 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 добре! Е, Иляле, Иляле, Иляле! Ама Виктор мълчи, бе, той Виктор трябва... Ей, Вики! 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 Викторе! За тоя път! Добре, добре, браво! Айде, по-добре можеш! Браво! Сам! Сам! Сам се, сам! Сам! Иляне, по-уверено, по-уверено те искам. Ай, стреляй от там, е, момче. По-уверено. Иляне. Илян, Илян! Напред, Юли, по Емия!